Според мен те искат едно уважение. Те искат нашето сърце, нашето отношение. Ето, примерно, аз до такава степен се грижа за моите пациенти, че ето както сега бях на този адрес, аз друг път съм била на него, те непрекъснато ме изискват да си връщам обратно. Той е много възрастен, на 95 години, краката му са винаги студени, ръцете по същия начин. Взимам сушуар, може да ви е смешно. Сушуара е с мен до дивана му, загрявам му кръченцата, ръчичките, ако трябва по 10-15 минути. След това му давам, вие знаете, в Германия те ползват много тези гумените шишета, в които се слага топла вода и им давате да се топлят. И той казва: Милена, ти си единственият болногледач, с който се грижиш за мен с сърце. То просто се вижда с едно, че си ми дъщеря. И той казва винаги: ти си моята дъщеря в Германия. В България си на майка си.